Ще дойде време, когато една трета от територията на страната няма да е в границите на България. Предсказанията на нашите ясновидци и феномени са смайвали света с точността си. И точно тогава цар Борис III, който е чул за възможностите на свръхчовека Любомир Лучев, за контактите му с Стамболийски, иска среща с него. Този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.